Във Варна бяха отличени най-добрите военни моряци според постиженията им през 2018 година. Старши матрос, втори клас Николай Казаков е най-добрият матрос на ВМЕ за 2018. Стрелецът-оператор на базовия миночистач прибой бе отличен с престижната награда, която ежегодно се връчва на най-заслужилите военни моряци. В категорията старшина бе отличен Тинко Димитров, флагмански старшина на военноморските сили. Командирът на Бодри, капитан трети ранг Николай Цонев пък бе признат за офицер на годината, а екипаж на 2018 стана този на минен ловец Цибър. Дълги години корабът имаше проблеми технически, но успяха да се решат логистичните проблеми, екипажа се изгуби наново и започнахме да изпълняваме задачите, които бяха поставени. Миналата година бяхме сертифицирани в учение на военноморските сили на Република Турция, а тази година взехме участие и в втората постоянна противоминна група на НАТО. Плавахме 40 дена с натовски противоминни кораби. За мен най-важното нещо е това е да бъде спокоен човек, да взема правилните решения при откриване на дадения обект, подводния обект, да не се прибързва, да се оцени обстановката и след това с професионализма си да се постъпи за нейното унищожаване. Като цивилен служител на годината бе отличена жена, а именно Пенка Сярова, старши експерт в отдел подготовка и използване на силите в щаба на ВМС. Това е огромна чест. Това признание. На второ място е огромна отговорност, защото това, което е постигнато, трябва да се надгражда. И не на трето място, тази награда е не само за мен, ами и за моите колеги, тъй като винаги съм чувствала тяхната подкрепа и тяхната помощ във всяко едно нещо. Всички отличени в индивидуалните категории получиха грамота и подарък часовник. В рамките на 2018 година военноморските ни сили са участвали в 14 международни учения, мисии и задачи зад граница. В 11 от тях участието им е било с кораби. Това съобщи във Варна командирът на морския ни военен флот, контр-адмирал Митко Петев. А това е един успешен начин да се даде необходимото публично признание за дейността на българските моряци, които често пъти изпълняват своите задължения далеч от брега, далеч от погледите. Често пъти с присъщата им скромност те са си самодостатъчни с това, че са изпълнили своя дълг. Но е редно родината да знае какво им се струва това и какви хора са застанали на командните мостове, на бойните постове. Наградите бяха връчени за 17-та поредна година. Статистиката показва, че досега в индивидуалните категории са били награждавани 74 души. От тях във Варна служат 40, в Бургасна служба са 32, а по един отличен има в поделенията в Каварна и Маслен нос, съобщиха от флота.